Аз бях много щастен, като разбрах на WordPress конференция, че има три село теми и изчаквах чуждестранните лектори да изберат своите теми. Та на мен ми се падна най-неблагодарната, защото малко е трудно да се прави село, нещо, което не можем да променяме много. Така че започваме с хейт. Защо мразя WordPress? Ами, аз много обичам WordPress. От 2004 година е първия сайт, който започнал и правя на WordPress. Съществува и до днес, леко и доставен, но все още работи. Даже преди малко видях кога е първия пост. Всъщност ги мразя заради това. Лично аз не разбирам защо е включено, точно SEO блоговете са включени в тази част от блоговете, които не се приемат за хостване от WordPress.com, но не знам някакво такова специално отношение, както всичко към SEO, за останалите не искам да ги коментирам. Но защо обичам WordPress? Обичам WordPress, защото това лично за мен е най-лесната блог платформа, най-лесният начин да направя, да пусна някакъв сайт, най-лесният начин, по който мога да пускам и основни, и спомагателни сайтове. И ще се опитам през цялото време, малко за разлика от другите хора, които говориха тук, да говоря неща от практиката. Те ми се струва, че на такива места трябва да се говори повече практически. Какви са основните сайтове, които можем да правим на WordPress.com? Нали, през цялото време ще става, т.е. средата ще става дума за WordPress.com почти. Това са поддържащи сайтове. Тук говорим за сайтове с наистина добро, качествено съдържание, които обикновено се разработват около една-две ключови думи или фрази. И с това, нали, връзки и всичко останало помагат за развитието на основния ни сайт. Следващите са сателитни сайтове с малко по-лошо качество като съдържание. С блоговете за тях няма да говоря, защото Ники Бачийски ми намекна, че да. Общо взето голяма част от презентацията, така ще бъде спестена. За тези няма да говорим. Блогове. Много хора си правят първия блог на някаква блог платформа, а не на собствен хостинг. И дори фирмени сайтове. Аз лично съм виждал няколко фирмени сайта, български, които са направени на WordPress.com и изглеждат долу горе. Защо WordPress.com ми е любимата платформа? Сега ще ви кажа за един случай, неща, които се случиха в началото на тази година. За един проект трябваше да направим 200 спомагателни сайта. За тези 200 спомагателни сайта, всеки един от тях, говорим това с сайтовете с домени, има и такива с субдомени, всеки от тях беше поставен на различен хостинг, общо взето търсят си клас адреси. Т.е. колегите, SEO колегите, тамошната група, първите разбрах, че са програмистите, нататък са SEO-та. Сложихме ги на различни платформи, WordPress, TypePad, който разбрах, със съжаление, че също е купен наскоро и може да променят политиката си. А между другото, това е чудесна блок платформа, за съжаление е платена. Но пък позволяват почти всякакви волности, Blogspot, там знаете, спама е разрешен, Live журнал, както и на различни хостинги. Сложихме и т.е. основната част от сайтовете бяха на WordPress, включая и версията за собствен хостинг. Имаше сайтове на Drupal, някакви други такива собствено писани страници и така нататък. И всички тези сайтове трябваше да подпомогнат основния сайт. В живота обаче знаете, че
винаги се случва обратното на това, което искаме. И се оказа, че именно тези поддържащи сайтове започват да се позиционират по-добре от сайта. 100% от добре позициониращите се бяха на WordPress. Повече като реклама за тази платформа нямам какво да кажа, но от цел гледна точка за мен тя е най-доброто. Единствената шоголе конкуренция или от безплатните е Blogspot. Защо е конкуренция? Говорим за България. Конкуренция е защото позволява кирилски събдомени. Знаем Google, любовта на Google към домейни и събдомени на кирилица, когато ключовата дума, към която стремиме, на кирилица. Там няма смисъл добавянето на домейна безплатно, така че това са по-добри неща. А проблема, който аз забелязвам, и който забелязах с всички останали сайтове, сайтовете, които ние бяхме правили, и качествени, и не толкова качествени, на WordPress, на WordPress.com, и които нямаха домейн, въобще не тръгнаха да се позиционират добре. Не знам дали това е някакво специално отношение на Google, но наистина за България говоря съществува. Основното в SEO, което аз просто няма да спра да го повтарям, защото много хора питат какво е, що е и така нататък. Основното нещо за успеха е това, което вие пишете за себе си, плюс това, което другите пишат за вас. Три картинки от SEOmoz, които го потвърждават. Компонентите на Google за позициониране на Google алгоритъма. От миналата година проучването сред 72 SEO специалисти. Още по-важната картинка е тази, която ни казва, че всичко това е какво другите пишат за нас, а само това е частта, която ние пишем за себе си. И още един има, който още по-ясно ни показва за какво става дума. Именно от този слайд можем да видим, че от URL адреса, т.е. то пък почти нищо не се вижда тук, но е това е частта, която зависи от съдържанието, прямо първата. Всичко останало са линкове и това е частта с URL адреса. Така че да минем към препоръките. Аз гледам да съм много бърз, пък и никой не ми остави много слайдове. Препоръките за сайт на WordPress.com. Задължително, каквото и да правите, дали ще правите основен или допълнителен сайт, това е да си вземете домейн. Google дава все по-голямо предпочитание на домейните, особено когато става дума за ключови думи на кирилица. В WordPress.com това удоволствие да имате домейн към своя сайт, блог и така нататък, струва $12, а регистрацията на домейн е $5. Тоест срещу долар на месец и $5 за регистрация, можете да се решите какви ли не проблеми. $17 не са чак толкова много пари, когато търсите наистина надежно място, където да хостите. Единственият проблем, който аз забелязах, е с IDN домените, т.е. не може да се регистрират домени на кирилица. Трябва да се ги регистрирате пред друг регистратор на повече пари и оттам да ги пренасочите към WordPress. Нещо много хубаво, аз не знам кога са го пуснали, аз неки бачински тайна. Миналата седмица, забра. Е офсайт редайрект, начина по който след това няма да си загубите трафика към вашия блог. Пак $12 годишно заслужават си. Нали? Тази функция е особено важна. Друго хубаво нещо, което са направили, е премахването на 302 редайректа. Но то е било преди няколко месеца. Аз не съм видял точно кога, само чак сега ще са го направили, който беше голям проблем също. И в момента, в който направите всичко това, здобиете се с домейн и така нататък, казвам абсолютно на практика какво правим ние и наистина успешно, т.е. пробваме и неуспешни неща, това е успешно. И това не знам кога са го добавили. В WordPress вече има Webmaster Tools, Yahoo, Bing и така нататък, кодове, които се слагат и всичко е. Т.е. е много лесно да си добавите сайта, преди беше много сложно, правите едни страници, линчове си бяха. И естествено маркирате сайта си за България, ако сайта е на български или за някаква друга страна, но това е страхотно улеснение.
Тук най-интересна част, общо взето в по разни блогове по света, четах много как трябва да се направи точно този сайт, който искаме да е помощен, спомагателен, дори и основен, за каквото и да става дума. Странното е, че основните препоръки там са да началната страница и въобще да наблягаме на използването на страници, ако става дума за фирмен сайт. Лично за мен това е най-слабия вариант, защото ние почти нямаме позиционирани сайтове добре, когато сме ги правили с страници. Затова ви препоръчвам да използвате постове. Ако сайтът е такъв, че наистина е важен, хубав, да речем фирмен или представен на някакъв продукт или нещо друго, и хората ще коментират, забравяй да кажа, че използването на страница се препоръча за това, ако случайно се направи страхотно оптимизирана страница с не знам си какъв, каква плътност на ключовите думи, нали, тя да не се наруши от това, което ще последва в коментарите. Има някаква логика, но сайт, който, т.е. индекс на страница, както и всички останали страници, в които има пуснати коментари, хората коментират и постоянно се вижда, т.е. нараства съдържанието на страницата. Говорим само за един вариант, когато имате само един пост, който е залепен, всички останали постове се отиват някъде назад или се правят на страница или на каквото иде. Там резултатите са значително по-добри. Добрите резултати обаче дават това, когато сложите на началната страница над 5 поста. Колкото повече съдържание имате на началната страница, толкова по-добре. Никога не дейте забравя About You си контакти с страниците. Не за друго, много блогове, които са направени там, просто About You страницата си стои, но е празна или с дефолтното съдържание. Много внимателно се отнасяйте, защото Google много ги обича тия страници. Имате ли такива страници, заедно с някакви контактни данни, особено ако става дума за фирмен сайт, това винаги е огромно предимство. Говорим дори на всяка страница. Честота на постовете, как да се постнат там нещата, пак най-добрите резултати са с първи три поста, които са на 24 или на 48 часа. След това нагласите останалите постове да излизат след, да речем, на 2 седмици. При нас това за сега наистина дава най-добрите резултати. Нещо, с което го разказвам на всички конференции или места, където говоря, и което просто аз не го направих. Наехме едно ново момиче, което да популяризира сайтове по социалки. Говоря за грешка, която съм направил преди седмица. Нов сайт, който още не беше индексиран от Google. Момичето, естествено, просто тестваме нови хора. Взело първи абзац и тайтъла и го закарало там, в резултат на което сайта ще се появи в индекса няколко месеца по-късно. Това особено, нали, казвам ви го, особено да внимавате с социалките. И нали, най-вече, когато най-вече, когато блога ви е прекалено млад, имайте предвид, че и по-стари блогове също стават жертва. Обсъждахме навън един от тях, смисъл стари и популярни блогове, които са имали някакви временни затруднения, главно свързани с хостинг или с някакви други проблеми. И които в момента излизат след всички социалки и агрегатори, в които се добавят къде те по свое желание, къде по чуждо. В такъв случай, особено ако такова нещо ви се е случило, пост, пинг, това вече е минало, ако има подобно нещо, промяна на първия абзац, лека промяна на тайтъла, нещата се оправят. Но не се оправят толкова бързо, колкото на нас не се иска. Що се отнася до WordPress.com и защо, нали, аз препоръчвам на всички нови блогъри или въобще колко, за всички нови блогове да стартират от там? Най-вече заради таговете. Да, таговете, значи, първо за таговете.
Когато пишете пост, наистина слагайте важните си ключови думи в тагове. Слагайте ги дори на латиница или на английски. Може и на шльокавица. Не пречи толкова. Слагайте ги, защото таговете в WordPress.com са мощен генератор на трафик. Шансът да се позиционират добре е страхотен. Те остават завинаги. Да, тия линкове са нофолс. Съгласен съм, но авторитета, който получавате чрез тези линкове, нищо, че няма предаване на тежест. Разберете ли, аз много обичам да го сравнявам с това. Имахме един експеримент, в който средностатистическа ниша ключова дума. Общо взето я позиционирахме с часове, всяка вероятност, с един линк от Wikipedia и един още nofollow линк от някаква дебела социалка. След 3 дена махнаха линка от Wikipedia и замина далаверата, но става, работи. Не дейте забравя мобилното търсене, повечето от мобилното търсене дори за България се прави през латиница. Тук малко такива въпросните моменти с Ники. Естествено, не можете да направите 100, 50, 100, 200, 300 акаунта, т.е. сайта на един акаунт в WordPress. И почва да става съмнително. Общо взето, до тук, каквото съм разбрал, че граничната линия е 7-8. След 7-8 мисля, че някой започва да проверява. Това нищо лошо не е, просто... не знам на какъв принцип става да го правят, но или правете хубави... Възможно, разбивайте ги на акаунти. Не, вижте, WordPress са щастливи, защото им плащате. Когато слагате и домейните, трябва да са малко по-толерантни към вас. Защото... Blogspot са изцяло, да? Тайпак е още повече. Да. Хубаво. Вижте, не, ама като даваш пари, се може и да са по-толерантни. Добре, а тези... и не слагайте на един акаунт сайтове, които по някакъв начин могат да ви ги прецакат. Основното нещо, в смисъл, защото те ви прецакват акаунти, не ви прецакват един блог. И затварят ви акаунта, като ви го затворят, трябва да се молите на Ники Бачийски, поне да ви даде там XML-ите, защото трябва някакси да възстановите загубите. Което сега не се е случило. През деня не. Да. Ме те и завикваше не разбраха някои хора. Основното нещо, заради което там могат да ви баннат, освен ако там не нарушавате нещо от предните работи, макар че има много SEO блогове, които не са баннали, които не са затрили, включая някои хубави и смислени, са изходящите връзки. Избягвайте, нали, винаги съм го казвал да избягвате една изходяща връзка към даден сайт е съвсем нормална, една много хубава мрежа на един голям мета-редактор в BOSS. Замина по този начин в WordPress.com, защото си беше позволил да слага по 3 изходящи линки към един и същ сайт. Слагайте другите линкове някъде, смисъл към нещо друго, към официалния сайт. Т.е. правете изходящи линкове, но сложете поне 2 качествени. Ако сложим, че вашия сайт не е чак толкова качествен все още. Просто всяко нещо, в което прекаляваме, особено в WordPress, не се гледа с добро око. RSS фида задължително съкратен, защото иначе идваме на следващата точка, агрегаторите. Аз не знам, там имаше някакви идеи в WordPress.com да се интегрира с FeedBurner, но няма да се интегрира явно. В смисъл, използването на FeedBurner може да спести много главоболие при последващо местене на сайта. Но доколкото знам, все още не е реализирано. Не знам дали ще го реализират. Четах последно, че има ли намерение и желание. Може би версия 9.5.2000, нали, ако кажем, че тръгвате по индълските стъпки, може и да стане. За FeedBurner? Да.
Не, по някакъв начин трябва да идваме на най-лошата част. И това за мен е частта с агрегаторите. Колкото и Google чрез Mayday Update да се опитаха да се справят с агрегаторите в световен мащаб, те си оставят едно сериозно, един сериозен проблем за България. И още по-лошо, че те се развиват. Значи вече тези агрегатори не са просто агрегатори, а те са и уникализатори на съдържание. Когато вече те уникализират съдържанието, независимо по какъв начин, дали ще бъде по най-простия начин чрез Google Translate или с някакви по-сложни методи, вие започвате да губите. Колкото повече получава, колкото повече постове прави някакъв сайт, колкото повече информация бълва, Google го смята за толкова по-сериозен, надежден и не знам с какъв източник. Включая и такива нали, сайтове, които не са агрегатори, като блок-лок на Zero, те се позиционират вече преди всички. Просто защото агрегират, т.е. събират огромно количество съдържание. Хайде там поне се дава доброволно. Така че каквото и да правите, какъвто и проект да стартирате, винаги мислете как да го защитите от, от агрегаторите. При всички положения може да се окаже, че трябва основната страница да я пренапишете. Имайте го предвид. Защото в момента, в който го пуснете, какво прави един агрегатор? Откъде търси някой или чака за някаква ключова дума? Особено тези, които са базирани на една или две там ключова дума или няколко ключови фрази, които са свързани с нея. Ами естествено ще отидат най-големите места. Кое е голямото място? Това е WordPress.com. Нали, ще опита там Google Blog Search, Technorati и всички останали. Нали, ще вземат там нещата, но това, което ще получи от WordPress.com е наистина радост. На един етап, разбира се, можете да поискате. Хубаво е между другото да се изчака 6-8 месеца година, можете да поискате да преместите блога си, за да включите повече функционалност, да включите повече, т.е. някои плъгини, да се сложите рекламка, да печелите парички от AdSense, чухте от Еленко за колко става дума. Значи основните неща, много е лесно преместването вече, няма като преди 1100 неща, експорт на файла, импорт на файла и нещата общо взето се получават. Някой път с някои версии можете да имате някакъв проблем с URL адресите. Между другото, аз не знам как, но WordPress подозрително добре се справя с смяната на URL адресите. Няма голям проблем. Има се достатъчно плъгини, които могат да го направят, ако да кажем тая версия на WordPress.com има някакъв проблем. От тук вероятно ще искате да си смените темата на блога. Това е един много интересен момент, защото повечето валидирани теми, супер професионални теми и така нататък, включая доскоро някои от най-използваните теми, бяха с по няколко H едно таг. Нали, един горе на името на блога, един долу на постовете и тя ставаше мазало. Някои са се оправили, но повечето не са, така че винаги разглеждайте темите, ако искате да правите перфектна он-сайт оптимизация. Тоест перфектна оптимизация по нея кода и премахвайте тези неща, защото не помагат. Много внимавайте с използването на спонсорирани теми. Не един и двама човека са загазили, включая и в България. Главно заради порно линкове, фарма линкове и така нататък, които са обикновено се слагат в футъра им. На запад наказанията са в пъти повече, но се случва дори и в България, в Русия много често плачат. Внимавайте, ако използвате безплатно спонсорирани. При всички положения много добре разгледайте кода на темата. Ако не разбирате, убедете се на Бога. Той ще ви помогне срещу 20 долара на час. Не забравяйте, когато го премествате, да преместите. Лично аз ви препоръчвам винаги да ползвате Feedburner. Т.е. колко по-често ползвате услуги на Google, толкова по-добре.
дори сайтовете за съкращение на URL адрес и използвайте Google. Google се обича да му ползват неговите неща. Между другото, пробвайте 5 човека да шернат през Google, също видите се много интересни неща. Получава се. Приятно, като се виждат такива интересни неща. Google Webmaster Tools, ако трябва да направите някакви промени, задължително включете RSS вече през Feedburner. Не за друго, има ботовете на агрегаторите, всякакви там ужасни лоши сайтове. Наистина товарят сървъра, защото започват цъкат точно там. През Feedburner ви нямате този проблем, можете да слагате вече и там related posts и така нататък. И като цяло, аз ви казах самото начало, че е много трудно да направите нещо и някаква промяна в WordPress.com. Така че всичко, което, с което можете да изпъкнете там, реално е on-page оптимизацията, т.е. начина, по който вие ще представите своето съдържание. Задължителните неща, ползването на видео, ползването на картинки, няма да ви обяснявам за тагове и имена на файлове, кое как се прави, това мисля, че всички го знаят. Използвайте, задължително използвайте, или айде по възможност използвайте, ако постът ви е свързан или въобще блога ви е свързан с нещо, използвайте географското таргетиране, много хубава. Много е добре, че WordPress.com го поддържа. Долу в дясно е обикновено, нали? Долу в дясно още. Геотаргетиране, да. Използвайте го. Резултатите, които ще получите от него, също ще бъдат много добри за вас. Нали? Между другото, наскоро ми падна и нарочно ставих този слайд. Много хора казват, че SEO е... Погледнете между другото на този адрес как Google си оценят сайтове. Когато видите как Google си оценят собствените сайтове, пак ще се размислите за смисъл от SEO. И кои са важните моменти, това са само част от тях. Файлът е така доста големи, човек става дума за електронните им, става дума за нещо като електронен магазин. Погледнете. Изчетете го и вижте това, което е важно за Google, наистина дали е важно за вас и дали е направено при вас. Мисля, че да, отрязахме нещата, така че въпрос. Няма? Здравейте, аз съм Таня. Как би се отразило преместването на един на WordPress блок от WordPress.com на друг домен, на друг хостинг? Много внимавайте какъв хостинг избирате. Казвам ви го честно, това ще е единствения проблем. Кажи речи единствения проблем, няма да падне трафик, кой знае колко и да падне щастлива. Не, като индексиране как ще, не за трафик. Ако смените URL адресите, естествено, че ще има някакво падане, но въобще не е проблем. В смисъл, това, което сме правили сега, показва покачване. Много бързо, може би седмица, 10 дена и започва покачване. Което е много странно за мен, защо започва това покачване, но започва. Може би заради това, че основно използваме България за място, където да слагаме и да има някаква тежест и самия хост. Типа кой не? WordPress.com или собствен хостинг? Или и двете? Старта за хора, които не разбират какво правят. Значи аз ще ви кажа какво правят масово хората, защото това виждам. Аз основно се занимавам с проблеми на сайта. Това след, че хората не идват при нас да търсят SEO услуги, а идват да търсят някой да оправи бакиите след SEO услугите. Вижте, не, колкото и да е смешно, не може всяка фирма за уеб дизайн, те сигурно са над 5000, да предлага SEO услуги, да нямат ground специалист при тях и да предлагат нещо псевдо. Значи, виждал съм такива неща, че не искам да ви разказвам, но са трагични. Което вреди на сайта на клиента. Наистина, добре, да знам, ако предлагате такъв дизайн, сега си едно пауза преди да правя сайт.
смисъл да правя дизайн на сайтове също. Да. За хората, които стартират, според мен е по-добре да стартират от това. Много по-лесно, няма да се поддадат на огромното давление, в смисъл това не е давление, огромното си желание да сложат 50 плагина, защото пък веднага ще ги изгонят хостинг компанията. Хората масово слагат много плагини, които много голяма част от тях са некадърно, неща са написани, тварят серверите и обменно започваш да сменеш хостинг. Колко повече сменеш хостинг, толкова по-зле ще се случи. За хората, които знаят какво правят, естествено, и имат нужда от WordPress на собствен сервер, естествено, че ще се го сложат там. Но, но като цяло, нали, с идеята да получиш силата, тежестта, сайтът ти да бъде на по-лесни сервери, защото тук, да кажем, е съвсем достатъчно няколко сайта да изгърнат. В България, знаете, че масово се слагат на едно IP. По 4-800 1200 сайта, че по повече съм ги виждал на едно IP, което значи по принципа на една машина. Да изгърнат 2-3 от тях. Значи, тая теория, че ако на един сървър има свестен сайт и сайта там, останалите сайтове там започват да се позиционират по-добре, аз я поддържам. Недоказуемо е, но аз го виждам с очите си. И обикновено търсят чисти места или места, където се хостят наистина свестни сайтове, за да слагам там. Ти спомена, че предпочиташ пост пред Pages. Аз освен функционалността на Sticky Post, нещо ми обягна, защо предпочиташ пост пред Pages? Ами защото не можеш да заредиш 5 страници една сега. Тоест, Google, говорим за България само, Google има определено влечение към това да има повече съдържание, което е във вид на... Добре, окей, да го обясням по друг начин. Нали, сега, но сайта няма да ме разберат. Имаше 3 SEO-състезания в България. Първото и третото се спечелиха от сайтове, които са на WordPress. Тото го спечелих аз с Drupal, но съжалявам. Които са сайтове на WordPress и които заложиха точно на тази част. Нали? Махаме връзките и всичко останало. Просто да помислим защо са спечелили точно тези сайтове. С огромна начална страница. Тоест не се наслагваме за едно безкрайно, т.е. колкото може повече съдържание на началната страница. И на практика, Google харесва такива сайти. Аз не знам каква е теорията там, никой не знае какъв има алгоритъм. Знаете, че SEO е експеримент. Което върви, се прави, което не върви, не се прави. Така че, лично за мен това препоръчвам, защото това върви от доста време и... Нали, естествено, използването на всички останали елементи на страниците. Нали, там с видеа, карти, картинки и така нататък. Но нормалното смислено съдържание в наистина по... в противен случай се получава статичен сайт от 5 страници. Статичните сайтове от 5 страници единствено на HitBG знаеш, че се позиционират. Аз имам един въпрос относно геотаргетирането. Първата част може би към Ники Бачийски, защото в WordPress.com не видях къде има такава функционалност. Има ли я въобще? Или в, на хостът WordPress? Добре, после ще питам, защото не можах да го намеря. Няма значение. Въпросът ми е следния. Ако, тук май румънските колеги си тръгнаха, но примерно има един пост за едно пътуване в Румъния, ако го таргетирам, че в някаква географска област в Румъния, а постът е написан на български език, какво печелим? Може да
печелиш... Тоест, печелим ли нещо от румънската аудитория, нали, хора, които не търсят нещо там? Защото те и на български език няма да го разберат. Локалното търсене вече ни е до болка познато и знаем, че там мърдане няма. Така че румънец да отвори твоя български. Тоест, съветът какъв е, нали, да го напишат, че съм в България, че е написано в България или просто, че става про за Румъния? Тази част. Разбираш, идеята е къде се случва нещо, не да. Къде си ти. Mm-hmm. Мисля, къде се е случило нещо, не откъде пишеш ти или нещо. Да. Те първа, нали, всичко това те първа ще има далеч по-голяма тежест. Но се, нали, идеята е да започнем да го правим от сега. След това някой наш пост може пък точно заради това да се позиционира добре. Добре, пърси. Тъмблър даваше поне до скоро до фоло линкове и си беше скрито оръжие, добро. Постеролс не го ползвам, просто на времето линковете бяха на фоло и не представляваше интересно. Но до фоло линк си. Даже Джайко бяха свалили за 4 месеца, бяха до фоло линковете, пак ги върнаха. Но много е хубаво използването на всякакви, нали, това в крайна сметка са микроблокове. Това не са блокове. Аз поне не знам Еленко какво гледа, но аз това, което виждам, са абсолютно Twitter стайл постове в тях. Постерол започнаха малко да го разширяват. Възможно при мен, нали, при мен нещата са така, че там всичко е автоматизирано и като пуснем един линк, той отива от не знам сколко аккаунтата, не знам къде. Не затварят аккаунти, спокойте се, там имаме много груп спам. Не затварят аккаунти, така че ползвайте.